хора в нещо видео с моя приятел Сами. Тук отиваме до магазина. Ето го. И се абонирайте, понеже имаме 95 абоната. Нека съберем поне 96, поне един и ще радвам. Въпреки, че само стуна качвам се 94, 95. Винаги се така се свалят. За пореден път ще ви кажа кой човека с най-много абонати. Мисля, че iShow Speed, който е с 200 и няколко абоната или... Много малко. Аз съм чула за човек с 1 милион абоната. Не бе, аз обърках се. Мистер Бист има 200 милиона абоната. 200 и няколко милиона абоната. Въпреки, че той събра 200 милиона абоната, което мисля, че той е на първо място с най-много абонати. И той има много златни бутони и такива неща. И се чудя, защото се чудя дали да сни... Ако съберем 101 абоната, ще снимам Оме ТВ с... Ето това, моя приятел Сами. Сега отиваме до магазина. Ще снимаме Оме ТВ. Като цяло, да. Понеже няма какво да правим. И сега отиваме, майка му, неговата майка ни прати до магазина. Понеже ние чистихме там бокуците и такива неща, защото буквално тук е много мръсно. По принцип всички, нека да кажем, всеки си фърля бокуците. Аз ще направя нещо добро, което трябва да сте истински българини. Да си свърляте нещата в кофата, защото поне събрахме 5 кг буклук. Кажете ми, даже колко цигари? Не питайте, колко кутии от цигари събрахме с Сами, нали Сами? Да, плюс това, кой кретен би си изхвърлял така в природата? Вие да не сте се родили на Марс, да не се грижите за нея. Ето, сега ще си изхвърля тук. Готово, така се прави, не е трудно. Отиваш ще си свърши буклука и това е. Аз никога не съм си хвърлял буклука или нещо такова, никъде. Въпреки, че някои хора си хвърлят буклуците, палят природата. Ще ви кажа една новина. Понеже хора, ще ви кажа една много лоша новина. Онази изоставената къща, в която влизахме, тя е тотална въглища. Нали Сами? С него ходихме и като цяло видяхме всичко на въглища. Малко пауза. Хора, да ви кажа, че къща е изгоряла, всичко е на пепел и някой ден ще ходя сам да ви я покажа. И хора, ще се спра на пауза, защото вече сме пред магазин. Така ли Сами? Тежка ли е? Хора. И продължаваме. И са. Сами от там или нагоре? Аре нагоре. Аз мисля, че отстрани. Не дай на там, аре. Защото там според мен тук е най-близо. Ами като цял да. Ела тук. Никога Крушкин е според мен най-далеч. Отгоре е средно. Ти ако искаш да минеш през Никола Крушкин чулака, въпреки че живее в Манастирски ливади, до Никола Крушкин чулака, това е... Имаш време, че живеем в Кръстова вада, горе-долу. Не, в Манастирски ливади сме, по-надолу е Кръстова вада. Не. Така ми е казал, че живеем точно в Кръстова. Малко по-нагоре е Манастирски. Ами явно да. И хора, както ви казах,
Сами искам ти кажа една новина. Почина ми едната госпожа. От рак. От рак. От болест. Болестта е много. Трябва. Ако А беше толкова добра с нас. Всичко правеше. Дори е така няма Бог да прости как почина. Тя беше най-добрата госпожа на света. Всичко правеше. Буквално беше най-добрата госпожа на света. По-добра от тая на света. Тя, извинете, че казах тая. Извинете, че обидих така. Тя се казва госпожа Николова. Ако се чуете къде уча 121 училище Георги Измърлиев, долу на Костенски водопад. И сами аз, по принцип, сами знаеш колко ревах? 1 час ревах. Това ми беше това ми беше любимата госпожа, най-добрата госпожа. Тя не знам от какво почина, как почина. Ако доста лесно се почива, може да починеш от тази болест. Рак, Защото ако не успееш да